Променливото време и ниските температури на въздуха и водата на българското Черноморие през юли са довели до масов отлив на летовници. Много от тях неочаквано са се преориентирали към Швеция, където са регистрирани най-високите температури от 260 години насам. Плажовете на Балтийско и Северно море са притъпкани. Гледчерите по планините се топят. Новата дестинация се е оказала привлекателна най-вече за млади българи. Самолетите за Швеция са препълнени. Хиляди шведки също са тръгнали към родните си курорти, като са разбрали за българското нашествие. Те знаели от своите майки, ходили на времето в Слънчев бряг, че българите са най-добрите мъже на континента.